И здравейте, хора! Надявам се след една година. Мале, направо не знам как се чувствам. Здравейте, аз съм. Шадълчето, Димитър, Митко, всичка тук, ау, пум! Връщаме се след една година. Надявам се да ви хареса този клип на Brawl Stars. Мале е доста година. Една година, гледайте. Гледай как се е променила играта. Не мога да вярвам. 100 героя. Представяш ли си? Играх извън кадър, много ясно. Просто се извинявам много. Случиха се доста неща и... Ако искате да продължа. И то ще продължа да. Натиснете лайк, абонирайте се, натиснете камбанката, да получавате моите клипове. И... Гледайте какви неща. Хайпари, майпари. Малин. Направо ти гаджети са променени. Малин. Си на представянето става така, бейби. Взех си Феникса. Чукуно, мама ми. Доста е променено направо. Знам къде да почна. Ще изиграя една игра с моя любим герой. Искам отново да се извиня наистина. Това ще бъде новото начало за 2026. За много години, да. Надявам се да ви хареса всичко това. Пау! Дещи. Убие! Убие! Не съхне. Ай, как? Гад. Хо-хо-хо, за малко. Ще ме спаси, ей. Загубил съм моя форма. Загубил съм. Що? Сега ги правим. Бау! Давайте лайковете и всичко. То с Франк няма да го убие. Може да го убие тей просто. Добре, по-нататък ще му е по-хубава видео, но за сега те ще бъде. Джест. Мама ти гад. Аре, гад. E sa che si vede giusto stesso le farò. Boom. Вие вече по 13 направо Brawl Stars, не искам да си стара с Brawl Stars, OG.
Беше най-добре. Сори, извинявам се. Цей. Правим ли ги? Не, искам бробъл. Тук ще ги убия всички така, гледайте сега, гледайте. Гледайте, какво ти е, човек? Смисъл... Всичко беше хубаво. О, не, добре, че гаджета. Гледайте, гаджета вече е променен. Няма стария гаджет. Ужас. Стария гаджет ми харесваш по-добре. По-бързо зареждаш. Няма коментирам. Айде бе, брат! Не! Какво направи? Ох, таки са отборници, направо ми писна от тях. Сега ако правя? Мечка ма гони. Какво става? То се бали се. Ей, ку! Не. Не. Няма аз откажа. Последно като правих клипове на Бросър беше мегабокса. Върнаха мегабокса. Брат, стига. Не. Добре, не сега ги правя. Брат, стига е, че извън кара направо ги убивам всички си всяко става. Браво, браво! И другите промени, браво! Браво, бе! Ус! Този добре ли бе, човек? Аз му я дам направо. Нямам думи.
Това. Едната секунда. Няма стане пах хората. С бибито ли да игра? Гледайте, бъргопаса също е променен отново 60 тук. Искам си стана от... Искам си старата игра. Нямам думи просто. Биби, бай. Ти ба играта. Бо, видите, право моя. Не съм ли добър? Много добър. Agora para com o chute mais. И защо? Моля те. Къде? Бранче. Гле. Бам. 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 О, не. Перфект даде старта. Кое е по-добре? Спокото направо ще ги убия. Искате, ще го направя. Споко. Добре. Само. Ай, много отваряне. Не, нещо. Ето няма какво вече ми са по-освен скини. Ай, хайпер, чужо, малки. Не знам, нещо ми е като преди харесваш, преди ми повече ми харесваш. Правилно беше перфектно. Не. Не бе, брат. Аре. Давай. Вот така. Ой, ти добре ли си, аре? Давам ти пак ти момка. Нямам.
Добре. Да видим колко хилт направих. Ще го направим. Естествено е, гледай сега за 2 секунди. Да си играе готово. Съм минал квеста. Сега тревожете. Ей! Браво, ей! Бипка, пипка, типка. Ако не са с мене, няма. Там губят. Добре, че съм аз. Още е трета игра. Трета игра и приключвам като. Не, ще го приключа като отворя тези 8 старо трупа. Бях забрал кой е чувство да снимаш. Направо не знам сега. Чувството е доста странно. Връщането им след една година. Капитан играта доста се е променила. Право не знам. Не е също. Това не ми харесва. О, ко убиван, гледай. То спукнул. Ай, стигай. Пак ли става тесто? Честно ли? Мишка! Победа, бейби, победа. Не, 8 старо дропа, 8. Отваряме, да носа това нещо хубаво. Сами вижда, че това е късмета, сами, не. Не. Трябва да ми мисли. Още не отварям. Пак с куката. Айде, добре. И хора, мисля да е до тук този клип. Специално за вас го направих. Надявам се да ви харесва. Абонирайте се, натиснете камбанката, да получавате моите клипа. Харесайте, най-важното, харесайте. И споделяйте клипа, да се вижда навсякъде по света, бейби. Айде, пътеките, чао.